Това са топ 5 грешки, които 90% от начинаещите правят в фитнеса. Ако току-що си започнал фитнес, гледай внимателно. И то именно заради тях не виждат никакви резултати. Номер 1. Влизаш в залата и почваш. Малко бицепс, малко гръб, малко кардио, малко всичко. Без програма, без хранителен режим. Тялото само по себе си има нужда от структура и да следва план. Без хранителен режим, и то добър, и без тренировъчен такъв, просто си губите времето. Номер 2. Буквално претренираш от мерак, от често ходене на фитнес, от прекалено много тренировки и реално нямаш търпение да стигнеш формата, която искаш. Мислиш си, че колкото повече тренираш, е толкова по-добре? Не. Мислиш си, като стоиш в залата по 2 часа, че нещата ще станат по-бързо? Не. Истината знаеш ли каква е? Че мускулите растат, когато си почиваш, а не когато ги тренираш. Номер 3. Ходиш си на фитнес, тренираш си, всичко е окей, но си ядеш каквото си искаш. Сутрин мама като ти опържи филийки, си ги хапваш, вечер с приятеля излизаш и ядеш дюнер, така не става, пич. Трябва абсолютно всичко да е точно. Само тогава имаш истински прогрес и нещата се случват наистина добре. Искаш плочки? Започваш първо от чинията, тогава с дъмбелите и коремните преси. Номер 4. Имаш лоша техника, не изпълняваш упражненията добре, изпълняваш ги както много известни личности, където някъде си виждал, че го правят, но реално ти сам с течение на времето ще усетиш мускула. Ще имаш съзнателна връзка буквално с мускула и с течение на времето това се научава. Не копирай никого, а се опитай сам да се усетиш как ти влиза най-добре и самата тренировка как се случва най-добре. Не гледай други програми, да, в началото може да го правиш, но след време адаптирай нещата спрямо себе си. И номер 5, разбира се, сравняваш се с другите. Сравняваш се с Стойчо, колко бързо е направил прогрес. Постоянно се сравняваш с някой. Било то с някой от твоя клас, било то с някоя известна личност. Сравняваш се постоянно с всякой. Ей, пич, ние всички имаме различна анатомия. Ти може да имаш по-големи бицепси, другия пичага да има по-големи крака, третия да има по-големи гърди. Няма как да се сравняваш с другите. Няма как да сравняваш техния прогрес с твоя. Всичко е индивидуално. Това да не те притеснява. При някои нещата могат да се случват по-бързо, при някои по-бавно, при трети съвсем бавно, но важното е, че с времето всичко става. Стига да имаш търпение и стига да се впуснеш в това голямо приключение. И не забравяй, фитнеса не е спринт, а е маратон. Запомни това, фитнеса наистина не е спринт, а маратон. Ако искаш пък да видиш 5 неща, които съм ти намислил, с които ще имаш супер бърз прогрес и то още първия месец, удари лайка, коментирай за алгоритъма и последвай канала, понеже мисля да включа в самия канал доста такива класации и полезни съвети. Аз бях Стойчо, благодаря ти.